Днес ще ви запозная с Армения. Държава в Югоизточна Азия, попадала неведнъж под владичеството на великите сили в регион. Османската, персийската и руската империи неведнъж са покорявали арменския народ, правейки го трижди по-изстрадал дори от българския. Както и преди, така и днес Армения граничи с враждебни за нея страни. В пъти по-големите от нея Азербайджан и Турция. Територията е едва една четвърт от тази на нашата страна, без излъз на море, без големи природни богатства, с много по-горещ климат от нас. До 91-ва част от СССР, Армения и до днес носи багажа на пагубното за икономическото благополучие съветско влияние. Държава на една от най-ранно населените територии в света, приела първа християнството през 301-ва година, дала на света хора, изобретили цветната телевизия, банкоматите и вендинг машините за кафе, е всъщност с население от едва 2,7 милиона. Абсолютно препоръчвам тази дестинация по всички показатели, защото с изключително малък разход получаваш на среща история, манастири, езически храмове, щедри баби и зверски нужен реалити чек. Армения ме очарова и отлично свери часовника ми за България, за да видя още по-ясно това, което имам и това, което нямам. Еми, добре дошли в Армения, хора. Така мога да открия епизода си от поредния си соло трип, който предстои. Знаете, че така обичам понякога да си хващам чукалата и просто да отивам някъде. Само да ви кажа, че ме очароват много добре още на летището. Но то е по-хубаво от нашото, бе. То е по-хубаво от нашото. Отиваме смело, предполагам, в посока площада на Републиката, да отида баш на ПП-а. И цената, между другото, на автобуса ще бъде ето това. 300 е около под 1 долар. Тяхната валута е изключително обезценена. 20 000, брат. Има ти банкнота от 100. 100 000. Мале е пари като вестници. В смисъл, не знам колко по-класически българин да е това. Да дойде и първият момент, в който стъпи в града да си купи дюнер. Класика просто. Малко обикалям сега в междублоковите пространства. Наблюдаваме типичната соцархитектура с някои доста любопитни фасади, които, честно ви казвам, и в България ги нямаме. Гащите, естествено, е много добре да се изложат на показ. Ето си представите най-добре стандарта на живот, около какво се движи. Тук виждаме, че час паркиране е около 50 стотинки. Не знам, явно тук въобще не се спира на пешеходни пътеки. Има и много хора, които бибиткат и ми махат. Вау! Излязох вече в нощния Ереван. Винаги съм казвал също колко е важно човек да пътува и то не да пътува просто на море в Гърция, ами дори да дава шанс на ето такива не толкова популярни туристически дестинации. Ами моите уважения, ама хората тук са си го направили и свети, и е приветливо. Нали знаете какъв мрак е някой път покрай Националния дворец на културата? И независимо, че тук става дума за също постсъветско пространство, някак си соца не ме удра толкова много башна пъпа. Поне на автобуси ги бием, хора, минаха такива таралясници. Виждам също коли, които в България можеш да ги видиш единствено по някакви затънтени села. Въобще не бръснат на пешеходните. Ма въобще, в момента чакам, минават си колите като пичове, аз съм застанал предизвикателно и гледам, ма нищо не помага. Мне пищедрам не хватает. Да, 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 да. Но я не говорю по-русски, я из Болгарии. I need just 1000 dram to stay in hostel. Yeah, and I know. Да, ама. Апнал съм някакъв косъм междувременно, като ме нападат някакви муфтари. Но това е просто, това е подчертано, разбирате ли? В смисъл навсякъде. Няма как да няма поне един муфтар. Ами ето го площада на Републиката, никак не е зле. Да ви кажа, доста съм си впечатлен направо. Всичко свети, та направо ти изкарва погледа. Градинките наистина виждам, че са много добре поддържани. Аз се зачетох между другото за този площад, централния на републиката. Той преди се е казал Ленин. И не само това. Оказва се, че са го създали 50-те и са изринали стария град в Ереван, за да може да има площад. Не знам защо не може да комбинират и двете, т.е. да имат и стар град и площад, но към днешна дата няма подчертан стар град тук града, но пък си има подчертан един голям площад. Сега съжалявам, че постоянно правя някакви си поставки между Ереван и София,
Обаче сърце не ми дава, разбирате ли? Нужно е, според мен, винаги да си даваме сметка къде стоим в пространството, защото това ще ни направи много по-взискателни към градската среда в България и към това как живеем ние. Затова толкова много подчертавам прилики, разлики. Къде да кажем София ми харесва повече, къде не. Направих сега едно сравнение. Оказа се, че брутният вътрешен продукт на България е няколко пъти повече от този на Армения. И не разбирам тогава защо градската среда трябва да ни е толкова по-кофти, особено в столицата. Ето, както виждате, и тук има досадните тротинетки, а преди малко си пожелах метро. Ето го и него. Да, общо взето, нищо интересно. Смея да твърдя, буквално съм на серника в момента. И да кажа нещо, което може да ни служи за повдигане на бойния дух. В София има две неща, които тук не съм видял. Едното е трамвай, проверих, няма. Другото е Макдоналдс, проверих, няма. Бинг! Добро утро, ден 2 в Ереван започва. Ето, махат всичките, махат. Аз не мога повярвам. Тези хора не са виждали очевидно влогър. Тук светофарите си чакаш доста стабилно. Ето в момента мога ви покажа. Почна от 90. Аз тук мога да изпредя една прежда през това време. Архитектурата е с едни прави форми, малко като едно време в социализма. Няма тези завъртулки по сградите, които сме свикнали да виждаме в Европа, в дори сградите, които са построени по времето на царска България, нали, преди идването на комунистите. Всичко е изключително изчистено като дизайн, за добро или за лошо. Вече съм на груповия трип тук, с една група от около 60 души. Качваме едни стълби, които са около 200, доколкото разбрах, за да се качим на един манастир, който пък гледа към езерото Севан, което ми се пада в дясно, което е между другото най-голямото в цяла Армения. Тук се забърках с други соло травелъри като мен. Hello, Bulgaria. Hey, Bulgaria. You're Los Angeles and Scotland, right? So and Todd. Манастирът Севан Аванг е основан през 9 век, във времето, когато Армения е под арабско владичество. Езерото Севан е езеро като езеро, но трябва да се отбележи, че е не само най-голямото в Армения, но и в целия Кавказски регион. Отбихме от магистралата в едно локално кръчме. Виждате тук плацдарма и особено тези брутално скъпи коли, които минават. Дойдохме в Дилижанския национален парк, който е известен с прозвището си Арменската Швейцария. Имам известни така резерви за това. Природата е доста сходна на българската. Това ми звучи малко като малкия Париж, нали, за Свищов или малката Виена за Рус. Ей, тако сме. Това е... Това е едно такова, как да ви кажа, типично американско чувство за хумор. Просто отличителен. Отличителен и непоправим. Пичува, използвам малко по-скучната дестинация, на която сме, този национален парк, да ви разкажа за спонсора на клипа. Разбира се, това е Surfshark VPN. VPN-ът, който сменя твоя IP адрес и те прави абсолютно непроследим за лоши хора и вредители в интернет. Между другото, има няколко функции, които мисля, че ще са ви полезни на Surfshark VPN. Едната от тях е Surfshark Alert. Ако твоя лична персонална информация изтече, Surfshark ще ти сигнализира по този начин. И това се случва, когато ровиш в кофти неблагонадежни сайтове. Както можете да се досетите, Surfshark One е апгрейдната версия на Surfshark. Представете си като такъв надграден пакет, който включва и антивирусна програма. Също и още 2-3 опции. С Surfshark можеш да избягаш и ценовата дискриминация, когато си купуваш самолетни билети, да кажем, влизаш в някакъв сайт, цената е една, пускаш си Surfshark VPN, хоп, влизаш в същия сайт, цената е друга. Това го правят доста самолетни компании, за да могат да си така наберат допълнителен дивиденд от хората, които не използват VPN. И за мен едно от много готините преимущества е това да гледаш повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, защото знаете, че тези платформи си имат отделни специализирани галерии за всяка страна. Т.е. това, което ние гледаме в България, има разлика с това, което гледат в САЩ или в Франция или някъде другаде. Също хубавото е, че Surfshark с един профил може да си го ползвате на таблета, на телефона, на лаптопа, на абсолютно всички възможни такива електронни устройства. Добавям, разбира се, че с промокода ЧЕФО вие ще имате ексклузивно намаление и 3 безплатни месеца при 2-годишен план. Ако ме питате мен за съвет, най-добре вземайте Surfshark One, защото Surfshark One комбинира
комбинира в себе си и антивирусна, и VPN в едно за изключително по-малко увеличение на месечна база. Друг популярен манастир в Армения е Гоша Ванг. Ванг значи манастир, а Гош се казва близкото село. Храмът е от 12-13 век. Честно ви казвам обаче, ако мислите да обикаляте всички манастири в Армения, както направих аз, има огромна вероятност да ви писне. Много са подобни. Точно се върнах от манастирите, малко съм изморен, малко съм плунал в собствен сос. Сме живи и здрави по този повод. Щях да ви спомена за това, че виждам как можеш да разпознаеш арменския газар. Естествено, че ще го разпознаеш по едно нещо. Ще го разпознаеш както разпознаеш българския газар. Знаеш, че това са отворени джамове на колата и гърми. Тук не е чалга, тук е по-скоро арменска музика, която не мога да определя така най-популярната на какво ми звучи. Обаче процентът на арменските газари е много по-голям от процентът на арменските граждани. Казвам ви, това е всяка втора кола, гърми някаква мръсна музика и се ускорява сигурно са 60 км в час на някакви малки отсечки. Впечатлен съм, честно. Това е. Ето го и тоя. Това всички са така. Това е гениално. Аз тук без да ви депресирам, просто ви показвам един нормален тротуар в Ереван. Това е положението. Знаете по какво ходим на графа, знаете по какво ходим на Витушка, как се спъваме, какви плочки ни пръскат. Сигурно ще ме попитате какво ям в Армения. Отговорът е много прост, редувам няколко неща. Дюнер, кебаб и шаварма. Това е положението. В момента задоволявам първичните си потребности. Не съм стигал все още до местната кухня. Специално за любителите на силни усещания, това е бранда, на който се спрях вече няколко пъти. Сме живи и здрави. Ден 3 в Ереван. Ето това ми е в момента квартала. Между другото, както се намирам на пъпа на града, виждате, че тук положението е не женски пазар, не орландовци, ми горублени. И по-надолу, най-вероятно. Така че определено има доста контрасти в самия град. Интересно наблюдение, което имам за местните, е, че те ясно, че не са светли, като българите. Със сигурност са много добри хора, аз не мога ги опозная всичките, но определено изглеждат, абе, малко сърдити. Едни такива и жените, абе, казвам ви, направо си гледат като все едно си им изял закуската. Според мен българските арменци са по-така добре настроени спрямо контакта си с други хора. Ей, сега искам да ви покажа как изглежда един местен блюстител на реда. Доста елегантно и тъничко ще го снимам без той да разбере. Вижте, ей, тези шапчици са много отличителни, много напомнят на милицията, народната милиция от едно време в България. Ето това, което виждате тук в далечината, е Министерството на външните работи. Доста по-поддържано от нашето, според мен, и доста по-така новичко изглежда. Еми, какво да правим? И то. През апликацията Get Your Guide си бях резервирал още едно трипче, пак извън Ереван, пак по манастири. Като цяло е схема, защото за 25-30 долара ти пълнят доста от времето и не се занимаваш да наемаш коли или да се чудиш как да стигнеш до атракции извън столицата. Това в далечината е библейската планина Арарат, където между другото е заседнал Ноевия ковчег. Излизайки от Ереван забелязах доста голям контраст между столицата и особено центъра на столицата с нейните покрайнини и особено навлизайки вече в дълбоката арменска провинция. Определено този контраст в България не е чак толкова голям между София и провинция и това може би обяснява защо до такава степен се впечатлих от центъра на Ереван. Това даже малко ми напомня на Сърбия, която е по абсолютно същия начин. Белград, в който ходих преди една година, е далеч по-готин от София и поддържан и чист и светещ и така нататък. В същото време сръбската провинция е далеч по-зле от българската такава. Така че явно нещата се балансират. Потеглихме към храмът в Гарни, което е единственият останал езически храм в Армения, създаден преди цели 2000 години, около 70-та година след Христа. Има гръко-римски происход и една от най-популярните дестинации в цялата страна. Едно от много яките неща е, че тук арменците правят и партита, електронни партита. Много ще се изкефи, ако ние направим нещо подобно, примерно на Белоградчишките скали или пък на Хълма Царевец. Някакви такива ужасни газари могат да станат,
хора, стига бе, стига само с тия салфетки. Като слушам сега гидовете, осъзнавам колко изстрадал е арменския народ. Тук, общо взето, който и да е минал, е гледал да пороби местното население. Ако ние само сме имали османско робство и византийско такова, тук владичество или присъствие, или както се нарича, са имали римляни, византийци, естествено и османци. Включително Руската империя намира тази територия за апетит на Персийската империя, също персите са днешните иранци, те са под Армения. Според мен този факт има пряка взаимовръзка и с голямата диаспора на арменците. Цели 10 милиона арменци живеят извън страната, на фона на само 3 тук. Да кажем, при България въобще не е толкова голяма разликата. Ако 6 милиона живеят в страната, може би около 4 живеят извън нея. Арменската кухня е една от най-древните на земята. Хлябът им се нарича лаваш и на практика представлява тънички дълги питки, които се навиват като палачинки, а дължината им може да достигне до половин метър. Интересното е, че се пече в глинени печки, вкопани в земята. Нагряват се бързо и залепеният по стените им слой от тесто бързо се изпича. Брашно, вода, малко олио и си ти, брато. Аз според мен си е класически хляб, ама сме живи и здрави, както се казва. Като баничка малко. И общо взето не съм единственият ненормалник, който идва на соло трип в Армения. Например, се запознах с един пич. Hey, Sunny. Say hello to my Bulgarian audience. Hi, friends. Hello, how are you? This is Sunny from India. He lives in Dubai, right? Yeah, correct. And you have visited how many countries solo? Like, this is my 10th country. 10th country? Yeah. Which are the previous ones? So it's like Vietnam, Cambodia, Laos, Thailand, Oman, Azerbaijan, UAE, and I'm from India. And I think Bulgaria fourth comes. Yes. Apiko, apiko. Apiko. Това ще е нещо като прасков сиро. Предпочитам скара. Предтая и съхнала праскова, не че нещо. След правенето на лаваш отидохме до още един манастирски комплекс – Хагърстин. Колкото и да беше красив, честно казано, вече ми беше писнало от храмове и с кев започнах да шляя и с мръсната жега на Ереван. Ако мога да опиша Ереван в един свят, това е този кафениково-бежовия зад мен. Много църкви са така, манастирите видяхте, че са така, сгради, соцгради, всичко. Според мен има някакъв култ към военните в тази страна, защото това тук е втория или третия графит на военни, който виждам. Имам чувството, че това е заради доста враждебните съседи на арменците, само като се замислим с кои страни граничи тази страна и някак си можем да се досетим защо може би войните са в култ. Ами айде, добре дошли пред арменската опера и балет. Както виждате, сградата малко наподобява българската, т.е. софийската такава. Отново залагаме на едни много простички, хубави цветни нюанси на сивото и на бежевото. Има нещо недомислено според мен, защото това площадче тук отпред поначало отваря пространството и е хубаво. Въпросът е, че пече да си бе. И не знам малките арменчета, които карат тия колички, точно като на центъра на някой малък провинциален български град, дали тук не пукват, като в момента е сигурно между 35 и 40 градуса на този асфалт долу. Иначе на мащаб, мащабна е, дали обаче е по-хубава от софийския еквивалент, оставям да прецените вие сами. Тук не им е лесно на левия завой. И са бесни. Бесни арменци. Ето в момента катеря Ереванската каскада, едно от най-популярните места тук в града. То свързва центъра на града, заедно с паметника на майка Армения. Между другото, след малко ще видим сигурно целия Ереван. Това е нещо, което ние получаваме шанс да направим чак като отием на копитото. Тук имаш възможност да видиш града само след 5 минути по стълби. Иначе самата каскада си е тежък соц, няма какво да се лъжим. Построена е през 70-та година, няма как да се впечатля от подобни архитектурни форми. Само според мен много не са го домисли пичовете, защото на фона на тази супер яка гледка и Арарат в далечината виждаме някакви останки като паметника на почивка във Варна, брат. Ело тук като гледаме Ереван и се носим в Тексас в някой затвор. И наблюдаваме поредна прилика между Ереван и София. В момента се качих в парка на Победата, което пък много напомня на парка на Съветската армия до Софийския университет. Ето е и майка Армения. Както виждате, сходствата с българските паметници не е малка. Можем да видим включително един огън тип незнания войн в София. Огънят излиза от звезда. Това въобще не ме очудва, в предвид, че паметникът е създаден по времето на участието на Армения в Съветския съюз, а
малко преди поставянето на този паметник тук, на същото място е имало такъв на Сталин. О, тук има един сърпичук. Положението е много изтървано, човече. Прави ми доста голямо впечатление, че наистина руското влияние е много голямо. Има навсякъде надписи на руски, руска реч. Абсолютно всички продукти в хранителните магазини са на руски. Затова пък реших да си взема най-бруталния продукт, който съм убеден, че просто ако имам възможност, веднага ще му стана инфлуенсър. Това е сладолед СССР, брат. Очаквам да има сигурно вкус на остатците на Сталин. Хубаво беше едно време, бе. Обай точно време, колко хубаво беше, врато. Ами хора, последния ми ден в Ереван започва с посещение на тази абсолютна екзотика зад мен, което е гуммаркета, така популярните пазари от така социалистическия строй. Знаете, че ГУМ има в България, в малките градове, както и, разбира се, ЦУМ, което пък е за столицата, което значи централен универсален магазин. Тук влизаме в градския универсален магазин на Ереван. Много ми интересно, какви гледки ще има вътре. Що ето? Що ето? Да, по-руски сможна. Я из Българии. България? Да. Ишмахе дойч? Попробуем. Персик у меня натурали. Що ты хочешь покупать? Колька стоит? 1000 драм. 1000 драм? 1000. 500. Не те срам! Ну, давай, 500. 500 and half. Не те срам! Не, ще е за 500. 500. Това за мен е... За мен е падение. Никога не би го направил. Хайде, не би се. Хайде, сме живи и здрави. Значи преизпълних петилетката току-що с 500 драма, което е около 2 лева и половина за ето това. Има сделка. И сега те първа идват към мен да ми офертират още неща. Просто ги усещам. Ето това са и типичните лаваши тук. Сколько стоят един лаваш? 100! Ну давайте мне един. Хора, това е абсурдно. Това тук струва около 50 стотинки. Ей, това цялото. Благодарю. Аз тук отивах на шопинг буквално за 2 лева, мога да ям цял ден. Аз просто бях абсолютно убеден, че ще съм местната атракция. А ако мислите да дойдете все пак тук, имайте предвид, че предимно сушени плодове ще видите и неща, които според мен може да се намерят в България, с изключение, разбира се, на този големия дълъг сладък шпек, който ви показах и който купих в началото на влизането в пазара. И за да може, разбира се, преживяването да е абсолютно напълно, ако не си купиш кафе от машина, за около 50 стотинки, не си ти. За любителите на месо има и месарски цех, но честно да ви кажа, не си представям точно тук как бих си купил мръвка. Иначе в момента тактиката е изключително проста, просто се разхождам и чакам да ме забъркат, да ме заговорят и да се опитат да ми продадат нещо, така работят нещата на пазар. На мен това ми е много по-интересно, отколкото някакъв манастир. Тук виждаш хората, буквално как живеят. Сега отивам за последен дил преди стоковия базар да затвори. Колко будят? Да, ми става 600. Чай, те ще е някой треволяк, брато, не ми се рискува. Ай, стия толкова май. За 2 лева толкова. Кварталът около пазара е като люлин на стероиди. Няма как да не ти стане свидно. А тази величествена сграда, която вече виждаме няколко пъти, се оказва, че е кметството на Ереван. Ими на кметство ни бият така по мащаб. Също няма как и да подмина факта, че виждам изключително засилено полицейско и военно присъствие на така места от центъра на града. Това според мен е заради обтегнатите международни отношения на Армения с страните около нея. Конкретно Азербайджан, отношенията с Азербайджан са hard no. Просто няма как да стане заради зоната на Горни Карабах, в която постоянно се гърмят и подсъд. Турция подкрепя Азербайджан, съответно Армения също много не общува с тях. Кои остават? Иран, с които също годе окей. Пак ти селянина, брат. И кои остават? Иран, с които са щогоде окей, и Грузия, с които са щогоде даже май още по-окей, защото грузинците имат море. И за арменците Грузия е точно каквото Гърция за българите. Пътим към музея на арменския геноцид, попадам на стадион Храздан, който направо конкурира с поретините на Славия и на Локо София. Ма с пълни сили, разбирате ли? Просто толкова запуснато съоръжение отдавна не бях виждал. Интересното е, че това не име националния стадион все пак и по-добре. Така, ако ви се отдаде възможност да дойдете в музея на арменския геноцид, което очевидно е една от най-големите атракции в Ереван, просто имайте предвид, че ще трябва да катерите един такъв селски друм. Пичо, аз просто не мога да повярвам, че наистина това е пътят към една от най-големите атракции в града. Ами както можех и да предположа, див, грозен,
соцреализъм. Право ме стръхам къде е такива сгради. Толкова е необмислено, толкова е такова тежко, тромаво, неартистично. Не знам, ужас направо. Що ли не мога някакси да си очудя, че комплексът е построен през 67-ма? Не знам. Имам чувството, че съм малко на паметника 1300 години България. Край Шумен, абсолютно същата бетонова избислица. Моите уважения. Има и доста добре направена вътрешна част на музея, входът е безплатен. Горещо ви препоръчвам да влезете и да разберете повече за изтреблението на 1,5 милиона арменци през Първата световна война. Престъпление срещу цялото човечество, което и до ден днешен Турция отказва да признае. Само на 15 минути пеша от центъра на града има една зона наречена Конт. Води се нещо като Стар град ли, аз не знам, обаче ако имате възможност да дойдете, не идвайте. Просто напомня на едно село. В града. Не виждам особено някаква голяма романтика, да съм честен. Ето това наистина вече е супер автентично. Надявам се никой да не ме нападне и да ми изяде бъбреците евентуално. Дечица в гараж. Такива събития. Ами мисля да напускам това място, то определено си носи своя чар, но в предвид това, че съм супер очевиден влогър, плюс и чужда странна валута в себе си, малко не ми е комфортно. Маяци, с това мога да приключа моя влог от Ереван и Армения. Ако този епизод на канала Чефо ви е харесал, цъкнете един абонамент, ако все още нямате, както и една камбанка, за да може моите клипове да ви достигат винаги на фида и съответно аз да съм все по-стимулиран да правя ни такива приключения и да ви разказвам някакви любопитни неща за подобни интересни дестинации. Винаги може да станете мой абонат в Patreon и така да стимулирате моите приключения и пътешествия. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни. Айде!